Как да се регистрирате в ЕПросвета като родител? Влезте в сайта e-prosveta.bg и изберете Регистрирай се. Изберете тип потребител Родител. Попълнете регистрационната форма. Потвърдете, че сте се запознали и сте съгласни с условията за ползване на сайта. Потвърдете, че сте се запознали и сте съгласни с политиката за обработка и защита на личните ви данни. Натиснете бутон Регистрация. Важно! За да завършите регистрацията си, е необходимо да я потвърдите от линка, който ще получите на посочения от вас имейл адрес. Пълните функционалности на платформата може да използвате с абонамент. Разберете повече на e-prosveta.bg. Благодарим ви, че избирате Просвета!